При мен сега са Нидал Алгафари, политически пиар, и доцент Петър Чулаков, политолог. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Добре заварих. Сега много са темите, които искам да обсъдим, но първо да започнем с актуалния дневен ред на депутатите. Промени в закона за домашното насилие и съответно промени в наказателния кодекс, като се обсъждат и ние допълнителни промени, които предлага омбудсмана за нови наказателни състави за изтезания. Обаче, преди това имахте възможността, надявам се, поне откъслично в стаята ни за гости, да чуете първите изявления на част от политическите лидери лица на парламентарните групи. Какво ви прави впечатление? Защото аз видях отново политическо говорене на фона на това, че уж една работа трябва да бъде свършена в името на това всеки един гражданин да получи справедлив процес, ако не дай си Боже попадне в ситуация като на 18-годишната Дебора от Стара Загора. Значи, лицата, които са обект на насилие, трябва да бъдат защитавани. И оттам нататък всичко друго за мен е просто някакъв безсмислен спор. Всеки започва да обяснява, както чухме господин Костадинов, той нещо се възмущава срещу речта на омразата, но по-скоро преписва реч на омразата на управляващите в момента и така нататък. Така че според мен тези промени, да отговоря директно на въпроса, са необходими. Трябва да бъдат защитени жените, трябва да бъдат защитени децата, защото даже децата в още по-голяма степен. Между другото и мъжете също, да не правим такива разделения, защото доколкото разбрах през последните дни, има информация, че и мъже са подложени на насилие. Тази тема можем да я коментираме отделно. Има редица изследвания, които показват, те са базирани на статистически данни, че по-равно приблизително, то се говори за така наречената термина реципрочност на насилието. Жени и мъже стават жертви на насилие в семейството. Но, тъй като мъжете са физически обикновено по-силните, когато се, дай си Боже, се стигне до някакъв вид такава драма семейна, жените са тези, които страдат. При мъжете има и табу, фактически. Някой мъж, ако изяде, както се казва шамар, е малко вероятно след това да отиде и да вика полиция за това нещо. С което обаче искам много ясно да кажа, когато се поставя тази тема, това по никакъв начин не трябва да подценява факта, че когато става дума за жертви на насилие, за жертви, които са тежко пострадали, това са в огромната степен действително жени. Така че тук не трябва да се противопоставят мъже на жени, и да се казва, нали, ето, ние сме повече, вие сте по-малко и така. Не. Трябва да бъдат защитавани правата на всички. На всички. Категорично трябва да се мисли за децата, защото също и включително статистика, която излезе тук последни, покачвам, даже повече деца стават обект на насилие. И другото, освен тежки наказания, да, безспорно трябва да има тежки наказания, това е ясно. Трябва да се мисли за превенция. Превенцията, дори и това се изтъква от експертите многократно, много по-важно да се обясни, че насилието не решава нищо. Че ако има някакъв човек, с когото грубо казано не се разбирате, ами разделете се с този човек. Прекратете ги тези отношения, вместо да се стига до такива невероятни ексцесии. Добре, господин Алгафари. Аз имам малко по-различно мнение по всички тези неща, които се споменат. Първо, Народното събрание и нашите народни представители трябва да се влияят на тълпата и на улицата, защото взимат решения, които не са най-прави. Да се събираш извънредно, за да решаваш в движение, в бързина някакви точки, не смятам, че е най-правилното. Другото нещо, че тълпата в момента иска мъст. Тя не иска да има справедливост. И заради това нещо сега ние чуваме все едната гледна точка, другата не я чуваме, или пък някои неща не ги разбираме както трябва. И сега подпираме съда, подпираме прокуратурата в момента да извършват действия, които може да не са най-правилни. Тоест не трябва да се влияеме от тълпата, не трябва да се влияеме от разплаканите само хора по телевизията, а трябва да има достатъчно мъдри хора в Народното събрание, които да измислят така нещата, че да сменят философията на наказателния кодекс. Мъстта не води до нищо. Това, че някой ще го вкараш в затвора, не печели нито обществото, не печели нито потърпевшия, нито близките на потърпевшия, никой не печели от това нещо. Всички губят даже. Трябва да се намери някакъв друг вариант. И смятам, че това с затварянето, което е от хилядолетия така въведено в това, не смятам, че е най-правилното за общество, което вече живеем в 21 век. Смятам, че може да се намерят други начини, други способи, с които да има по-скоро работа в превенцията и във възпитанието и в образованието на хората, отколкото наказателен кодекс.
Бих се радвал много повече, ако Народното събрание така поспешно се съберат да разискват как да се промени образователната ни система, за да можем да образоваме, да възпитаваме децата ни, да не се случва това, което последните години ги направихме, че всички да мечтаят да са мутри, всички мечтаят с едни големи ланци да се разхождат и момичета да ходят с силиконови устни и с това, и че това е върхът на постиженията в живота. Там е сбъркано нещо и според мен трябва да се помисли и да не се става на тъгъдък. Голяма част от това, което казахте, съм съгласна. Имаме проблем изначално и в семейство, в оформяне на менталитета ни. Трябва да се работи в сферата на образованието, да има превенция, както каза и доцент Чулаков по отношение на работата, може би още с децата в училище. Обаче, тук имам един нюанс, контраргумент, можем да го наречем, по отношение на тълпата. Всъщност тълпата е обществото ни. Тълпата излезе безпрецедентно, може би от 2013 година насам в цялата страна, в подкрепа и търсене на справедливост. И да ви кажа, ако това е моето дете, нарязано с макетно нож, че аз ще искам тази справедливост и може би да, ще търся мъст. Но като цяло основният извод беше справедливост, чашата преля, стига толкова насилие заради всички редица случаи, трябва нещо да се промени. Друг е въпрос и вие сте прав тук, че тези промени в закона, мнозина са експертите, не само вие, казват, че не е сигурно, че тази бърза писта, този популизъм в отговор на възмущението на обществото, наистина ще предотврати и ще намали тези случаи на насилие. Гнева на хората, според мен, е справедлив. Те се чувстват застрашени, близките им се чувстват застрашени. В конкретния случай става дума и за жертви конкретни. Не само Дебора, други жени излязаха пред мерите и говорят за това. Има случаи на убити жени, значи тук няма спор. Действително, съгласен с тази част, че все пак всеки е невинен до невиновен до доказването на противното. И това трябва да се отчита. Презумцията за невиновност, но от друга страна, тук в конкретно в този случай, не знам даже и да се оспорва от това, което и прокуратурата и съда е разглеждал. Мисля, че няма някакви съмнения. Специално, действително, съда не се е произнесъл. Този човек не е осъден. И обществото не е съд. Обществото не е съд. Но мисля, че тук, освен конкретния заподозрян, за да не го наричам извършител, не е осъден с влязла сила присъда, хората се чувстват, според мен, гневни и възмутени. Не искат това да се случва на близките, не искат да се случва на дъщерите, не искат да се случва на жени, които познават и така нататък. И от тази гледна точка възмущението го разбирам, но има го и популистският елемент. За съжаление, той винаги ще си съществува. И тук влизаме вече в политическия пиар още по-надълбоко от гледна точка на реакцията на политиците, господин Алгафари. Съм сигурна, че тук можем да почерпим от вашата експертиза. Бърза писта ли е това наистина? Популизъм ли е? Как се действа в такава ситуация? Абсолютен популизъм, много набързо, всичко се прескача в момента, за да се угоди на, пак казвам, като казвам тълпа, нямам предвид да обиждам хората. Да, затова ви си позволих да ви... Да кажем на хората, които си излезли на улицата. Да им се угоди на нещо, което е временно. Временното не се решава с временни действия. Трябва да се помисли, пак казвам, се връщам на това, на философията. И трябва да има тук достатъчно мъдри наши лидери, които да застанат и много ясно да кажат, че да, това трябва да се промени, но това трябва да се направи много задълбочен анализ. Как да стане? Защото е явно, че с това, че ще ограничим скоростта в София да се движим не с 30, ами с 5 км в час. Това, че тя е с 50, той е карал с 150, не го спира. Нали? Това, че, например, някой решил в този момент, че иска да се направи на голям мъж и да пребие половинката си, нали? Това дали ще бъде 10 години, 20 години или 5 години, това няма да го спре. Тоест, трябва да се търсят други механизми. И смятам, че тези механизми не могат да бъдат така в едно решение на едно заседание на Народното събрание. И другото нещо, трябва да се обърне внимание тези, които много дълго време отричаха и бяха против Истанбулската конвенция. Защото в Истанбулската конвенция пише много ясно насилие. И на тези, които явно не са чели достатъчно добре, там има думичката джендър, което означава пол, което не означава
дали си гей или не си гей. Освен това и това те имат... Това стигаме до извода, че някои политици не знаят толкова добре английски. Не само до английски. Имат си някакви желания, които да се правят на по-интересни, отколкото са. Ако беше приета на време Истанбулската конвенция, можеха тогава да се променят много закони според нея и да не се стига до тези безобразия, които са в момента. Но тогава защото... се казва, че опасно се играе с политика на гърба на такива теми, застрашаващи човешки животи. Да, не, защото не са достатъчно силни в това да излезнат и се има някакви избори. Ние, за съжаление, имаме през няколко месеца избори и се трябва нещо да се премълчава. Отделно от това нещо има, пак се връщам на възпитанието. Преди мен, време на мене ми се служи тук с някакви познати, да мъжът да прибие приятелката си. И когато се намесиха ушки да тя отиде да се оплаква това, полицаят, който е трябва да го заведе това дело или как се води там следствие спрямо това, да. И се обажда на момичето и казва, бе, дай да го потуши. Дай, не е толкова са. Това е много важно са, какво е станало, дай сега да не разваляме семейството. Това е менталитет. И този менталитет, който го имат и на полицаите ни. А той е променен ли се? Това за мен е най-страшният въпрос. С законите няма се промени. Променя се с образователната система и с възпитанието. Тоест, ние изпуснахме някъде в далечината, някъде около 30 години, изпуснахме една много голяма част от обществото ни. Ние това общество го оставихме да се чалгаризира до такава степен, че в момента те 90% от младите хора не знаят какво е думата опера, камо ли за класическа музика. Направихме така, че те не искат да четат. Не искат не да четат само от книги, да четат даже в интернет. На тях ги интересуват само тези социални мрежи, в които започва техния живот да става извън реалността. Те започват да живеят в друга реалност. Понеже заговорихте за Истанбулската конвенция, виждам Георги Свиленски от БСП на трибуната. Колеги, да го чуем за малко в какъв контекст е неговото изявление, защото може пък да говори за Истанбулската конвенция. БСП, знаем всички, е против тази конвенция, именно с притеснението от джендър. И господин Радев е против. Да чуем. Мисля, че е редно, като вносител, подписал се на първо място, да излезете. Няма ги другите колеги, не виждам, но вие като човек, който все пак поема отговорност. Така, но на първо място госпожа Атанасова е господин Борисов. Кирил Петков е на първо място, господин Свенски. Извинявайте, господин Борисов. Явно другия закон. Явно втория. Явно първия в тази интимна коалиция, господин Петков. Извинявайте. Но тъй като ги няма, вие сте първия след тях. Така че заповядайте, ако може, наистина, господин председател, да облегчиме дискусията и да получиме легална дефиниция на тази интимна връзка, защото всеки си я тълкува по различен начин. Благодаря ви. Благодаря за процедурата. Госпожо Йорданова, вие също сте вносител. Заповядайте. Не, изказване. Благодаря, господин председател. Уважаеми госпожи и господа народни представители, вземам възможността да направя това изказване, за да внеса яснота в дебата и да ви призова, иронията в тази ситуация просто не е уместна. В мотивите на законопроекта, който разглеждаме на първо четене, са много ясни. Те целят да разширят закрилата, която се предоставя по Закона за защита от домашно насилие и в случаите на насилие между интимни партньори, т.е. между лица, които имат установени трайни отношения по начин, по който поставя едното лице в уязвимост спрямо другото. Към настоящия момент тези хора нямат защита. Не само, че нямат защита, а в случай на насилие жертвата не може да получи подкрепа за нейната ресоциализация или пък насилника да бъде задължен да мине през програмите за справяне с гнева или с овладяване на агресията. Това целим. Ние много внимателно слушахме дебата на първо четене, който беше в правна комисия. Внимателно се запознахме с всички становища. И с постигане на още по-голяма яснота на целите на този законопроект мога да заявя следното. На първо място, на второ четене, съпружеското фактическо съжителство ще бъде запазено с цел яснота и към него ще бъде добавена като алтернативна, като разширителна форма интимната връзка.
Питахте на няколко пъти за дефиниция. Елементите, които включва една интимна връзка, бяха много ясно очертани по време на заседанието на правна комисия и съответно на второ четене ще бъде направена и необходимата редакция, която ще звучи последния начин. Интимна връзка представлява съвкупност от доброволни и трайни, лични, интимни и сексуални отношения между две лица, независимо от това дали споделят едно домакинство и чието възникване, съдържание и прекратяване не са обект на правно регулиране от друг закон. Трайни, по смисъла на предходното изречение, са отношения с продължителност поне от 60 дни. Колеги, виждате, че тази дефиниция включва в себе си 5 задължителни, кумулативни елементи и по никакъв начин не позволява нейно разширително тълкуване. Това от една страна ще доведе до по-голяма прецизност в изказа и от друга страна ще затвори възможностите за каквито и да е било злоупотреби с така разширената закрила, която ние бихме предоставили с приемането на този закон. Благодаря. Благодаря ви, госпожо Йорданова. Има ли реплики? Говоря тук с Недяла Гафари и доцент Петър Чулаков да коментираме всичко. Започна с призива към Борисов от страна Георги Свиленски от БСП, като първи там подписал законопроекта с промените да излезе и да обясни каква е легалната дефиниция на интимна връзка. Борисов каза, че не е първи, а е втори. Пошегуваха се, че Кирил Петков бил първи в интимната им връзка, цитирам. И излезе Надежда Йорданова, която даде дефиниция на интимна връзка. Дефиницията ние тук се позасмяхме, което съгласен съм с госпожа Йорданова, че ситуацията не е изобщо смешна, но сега да се обяснява, че ако било поне 60 дена било интимна връзка. Вие запитахте ми, ако е 59? Да, ако е 59 или това, което... Ще влезе ли случая в обхвата и това е сериозно, между другото? Много разпространено, на английски се нарича one night stand, нали, харесваш се с някой за конкретната вечер, на други ден дали се събуждате и на друг не се събуждате. Не се търсите, както се каза повече, което това е част от съвременното общество, от съвременния свят. И сега, в този случай, ако не дай си Боже, се стигне до някакъв вид насилие, тогава какво правим? Така че, най-грубо казвам, според мен не са си написали още домашното народните представители. Трябва да помислят, според мен, доста по-сериозно. Има правозащитници, които от години се занимават с тази тема. Нека според мен да малко вместо да се бърза толкова, да се чуе тяхното мнение, да се избистрят тези дефиниции, да не се приема някакъв нонсенс, който след 2 месеца... Да трябва пак да се преправя, коригира. Добре, господин Алгафари. Насилие при нас се разбира само това да изабиеш 2 шамара или да я нариташ или да я наръгаш. Хубаво отбелязвате, да. Насилието е много по-тежко насилие, е психологическото насилие. Също. Психологическото насилие може да бъде от всеки към всеки. И от мъж към жена, и от жена към мъж, и от баща към дете, и от дете към дядо и така нататък. Не го чувам. Искам да чуя там с психологическото насилие. Защото това е много по-страшно, с много по-трайни увреждания. Една рана или един разбит нос се оправи от тук до 1 месец, до 2 месеца се оправи. Има. Но за да оправиш психиката на едно момиче, което е изнасилено, това трябва да минат много години. И т.е. това нещо според мен е много по-тежко и това трябва да бъде по някакъв начин вкарано като допълнително към евентуални присъди, които ще се дават. Така че смятам, че тук трябва също да помислят. А за това, че господин Свиленски по този начин се отнасят, дава много добър, хубав пример на хората в обществото ни, по какъв начин трябва да общуват. И ако това е начинът, по който те смятат, че трябва да се общува в Народното събрание, от трибуната на Народното събрание, като се сетим какви оратори сме имали на тази трибуна, доста е срамно. И затова пак се връщам на възпитанието и на образованието. Най-важните неща, които държавата трябва там да вложи милиарди. Не за армия, не за полиция, не за наказателен кодекс, а в образованието и в възпитанието на хората. Само да вметна, напълно съм съгласен, че понякога психологическото насилие и тормоза са нещо, което е много по-страшно. Но отделно има състав в наказателния кодекс, който се занимава с тормоз. Така че, действително трябва да се помисли за това. Тук, според мен, е проблема на законодателя, че много по-трудно се доказва, когато имаш такива срещи на 4 очи. Кой е тормозен, кой не е тормозен и така нататък. А иначе за това, че тормозът има понякога дори по-тежко въздействие, значи всички сме били в ситуация, когато има силна музика, звуковите вълни въздействат, ние ги усещаме с тялото си. Човешкият глас
Отровата на думите, според мен, буквално физически може да въздейства върху нас и върху нашата психика и да създаде огромни травми, които да продължат години наред. За съжаление, поне на мен не ми е известно науката това по някакъв начин да може да го документират, да бъде доказано, така както, за съжаление, се доказва едно насинено око или един, ако има някакви други последици от, да кажем, физическо насилие. Благодаря ви, господа, за този разговор. През днешния ден ще видим всъщност докъде ще стигнат депутатите в тази дискусия, която и вие така успяхте да анализирате в нейното в самото и начало.